Здравейте на всички! Ние сме в Поморие и възстановяваме ритуала за богатство и просперитет, като сега съм го направила още по-силен от предишния. Като съм използвала комбинация от старобългарски руни, от прабългарски руни, от славянски и скандинавски руни и съм направила доста силна бомбичка. И така започваме. Възстановяваме връзките на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. И възстановяваме връзките с Твореца, с висшите сили, с ангелите, архангелите, хранителите, пазителите и всички духове на любовта и се активира заземлението и слива на всички негатив в земята. Сброс на всички негатив в земята, родов, личен и кърмичен, от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. И се изцелява всичкия си възможен негатив. И се изцеляваме от всевъзможен негатив. Магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кърмичен, духовен, душевен, родов, семейен, физичен негатив, като призоваваме Висшия съд, инквизицията, божественото и дяволическото дърво и плащаме за това изцеление с враговете на всички врагове на езотерична школа Валкирия, враговете на канала Веда Моран Одина, враговете на моята магична практика, моите лични врагове, враговете на сина ми, на мъжа ми, на майка ми, на семейството и на рода ми, както и с враговете на всички, които ме слушат, с враговете на техните близки, с враговете на техните близки, техните семейства, техния род, както и с враговете предателите на българския народ. Платено, истина, заклето. И призоваваме Великия Бог Велес отново, който ще ни помага, както всички сили на благополучието и просперитета, за да ни помогнат да се освободим от всякакви програми за нищета и да ни се отворят пътищата на богатство и просперитет. О, велики сили на богатството и велики Бог Велес! Благословете мен и моят род, с богатства ни дарете и от бедност и нещастия ни освободете. Изцелете ни на всички нива и измерения от бедност, нищета и мизерия, от всевъзможни поръчи на бедност и разорение, на завист и разрушение, от порча на банкрут, от порчи на неудачи, от порчи на загуби и разхищение, от порчи на имущество, благосостояние и благополучие, от порчи на здраве, от порчи на успех, от порчи на дела, от порчи на задумки, от порчи на кутии, от порчи на съндъци, от порчи на аварии и разруха, от порчи на пари, от порчи на стотинки, от порчи за празно портмоне, празни джобове, от порчи на нищета, от лути порчи на разорение и дългове, от порча на омагьосан кръг и дългова яма, от порчи на кариера и развитие, от порчи на успех, от порчи на проклятие, на затворени пътища и вързан късмет, от порчи на паричните потоци и от крадници, от блокажи и прегради на финансовите потоци, от порчи на планови перспективи, от порчи на суета, маета, на разбита, унищожена скотска съдба, от закълцовки, всевъзможни други деструктивни програми, подпрограми и въздействия, както и ни освободете от всевъзможни наказания, метки и печати, от зли сили, духове и всевъзможни паразити. Изцяло ни изцелете, освободете, за радост и любов, богатство ни благословете. И активираме изцелението от негатив, като връщаме в хилядократен размер всичкия негатив, който ни е бил изпратен на нас и нашите близки от нашите врагове. Като разбиваме всякакви защити и негатива остава в полето на врага завинаги.
Е така, да дръпнем. За да не запалим пак алтара. В хилядократен размер. Това атомна бомба пускам. Враговете в прах превръщам. Всичките им защити разрушавам. Пътищата им за наказание отварям. Всичко каквото са ни дали от любов им го връщам хилядократно, безвъзвратно, светкавично. Истинно заклето благодаря. Този рунически став работи без всякаква вреда за мен и моите близки и за всички, които ми слушат, и техните близки, имущество и домашни любимци. Като всички негативни явления заминават на враговете. Всичко се слива в контейнер номер 1 и злото от нас излиза и във враговете безвъзвратно и завинаги влиза. Примахваме всички гробищни въздействия, всичко, което е правено през гробище. Унищожаваме и въздигаме мен. Кажете своите имена, имената на своите близки. От слоевете на погоста и освобождаваме от гробищни енергии, гробищни ритуали и въздействия, от захранки с гробищна мъртва или мъртвешка вода и изгаряме и превръщаме в прах всичкия негатив. Намира се и се унищожава всичкия си възможен негатив. Магичен, енерген, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдасловие, дасловидмъство, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнах се всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот, на нас и на целия ни род. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Примахват всички блокажи, блоки, негативни въздействия, зеркали, закълцовки, капани, лабиринти, дългови ями и всякакви и всичко, което пречи в съзнанието, подсъзнанието, безсъзнанието на мен. Кажете своето име и имената на своите близки, любими хора. Което пречи да бъдем богати, успешни хора. Всички програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход. От всички минали животи по рода и сегашния живот се унищожават и се превръщат в прах. И се освобождават пътищата ни, за да бъдем богати, успешни, да имаме високи доходи, да живеем богато и честито до дълбоки старини. Връщаме величието и богатството на нашия род. Унищожават се родови проклятия, семейни проклятия, всевъзможни порчи и проклятия. В прах ги превръщаме и се заминават от нас безвъзвратно и завинаги. Примахва се първопричината на това да сме бедни, да нямаме пари, да не ни върви, да нямаме работа, всичко, което ни пречи да имаме работа, високи постоянни доходи. Кажете
колко пари искате да имате на месец, като сложете няколко нули отзад. Между другото, тази руническа бомба, която пускам тук за изчистване, е много силна. И сега ще чистим. Тя прочиства и нашето имущество, нашия дом от всевъзможни подклади. Като този ритуал сега ще го направим подходящ и за изчистването на бизнес. И слагаме трансформатора на негативна енергия в позитивна и привличането на блага. И тъй като на нас ни изтичат парите, когато имаме слаба енергетика и имаме дупки в аурата, слагаме тук една програма, която ще бъде рунически генератор за възстановяване на аурата и запушването на всички дупки, така че да имаме силна енергетика и да можем да задържаме това, което имаме. Активираме изцелението на енергетиката. Така. Разрушава се всичкия донесен и приобретен негатив, който влияе на събитийността на живота на, кажете своето име, имената на своите близки хора. На всички уровни в битието и ни мешаят да използваме своите способности, възможности, перспективи във всички сфери и аспекти на живота и изпращат всичкия негатив обратно на тези хора, които са го изпратили в хилядократен размер. Вътрешния кръг, образува се защитен вътрешен кръг около, кажете своето име, имената на своите близки. Изчиства душата и кармата на всички, като ни водят към изцеление и възстановяване на жизнената енергия, като се примахва всички негатив и всичко, което се намира в пространството на, кажете своето име, имената на своите близки. И се превръща в прах, което трябва безпрепятствено минава през всякакви защити и се връща към този, който го е сътворил. Всеки му своето получава. Амин. Също така, дадения став и обединението на всички руни, глифи, литерии, обединени в единна сила, затваря всички възможни дупки, пукнатини в защитите, които имаме и в енергополето, в аурата. Дадения став дава енергия и захранва, кажете своето име, имената на своите близки. Дава морална и физическа сила, лекува всякакви възможни повреждения на физически план и на всички енергетически планове, примахва умора, лекува от всички болести, защитава и запечатва всички пробиви в каналите, в полето и в енергетиката, защитава от вампиризъм и напълва, кажете своето име, имената на своите близки. С много жизнена енергия. Дадения став бързо изцелява и възстановява
запечатва, обновява и възстановява организма на, кажете своето име, имената на своите близки. На физически енергиен план. Придава сила, енергия и с момента на активация работи по защитата и покровителствата на боговете, с енергията на враговете. Меко и хармонично за, кажете своето име, имената на своите близки и любими хора. Без вреда за физическото и психическото здраве, без да пречи на всички други програми, които са активирани от мен за нас. Даденият став позволява на нас, всички, които слушаме и които го използваме, да произвеждаме всякакви енергийни въздействия и ни разрешава да правим различни упражнения, ритуали и дава на мен разрешение да правя всякакви въздействия върху човека, върху който съм сложила тези програми. Работят програмите до пълното изпълнение на поставените задачи. И сега ще се освободим от всякакви договори. Много пъти, съзнателно или несъзнателно, ние сключваме договори с различни сили, даваме обети и прочее. Някои от тях ги носим от минал живот. Например, в минал живот сте били монах, дали сте обет за безбрачие или безпаричие и в този живот не можете да си намерите половинка или ходите гол като църковна мишка. Страдате от постоянно безпаричие, но като монах сте дали и такъв обет. Това е само като пример. Повечето от нас не помнят миналите си въплъщения и затова не могат адекватно да си диагностицират проблемите и да намерят тяхното приложение. А някои хора плащат и за родовите обети, защото те се предават по рода. Стартираме. Аз, кажете своето име, кажете своето име. Датата на раждане. Заявявам тук и сега, че се отказвам от всякакви видове договори, обвързващи душата, духът ми или тялото ми с каквито и да били сили, същности, същества или обети дадени или сключени съзнателно или несъзнателно сега, през този живот или през някой друг, на тази планета или на някоя друга, в това измерение или в някое друго. Отказвам се и съм напълно свободен. Заявявам намерението си от тук насетне да получавам енергията нужна за тялото и душата ми директно и само от първоизточника, отговорен за моето съществуване, както информацията нужна за развитието и зарастването на моята душа. Така да бъде във веки веков. Амин. Това важи и за всичките ми близки. Кажете им имената. Техника освобождение и самовъзстановяване на изначалното ни състояние прилагаме. Аз, тук и сега, в името на моето аз съм съзнание, прекъсвам всички вредни за мен връзки, натрапени ми или избрани волно или неволно от мен чрез заблуда. Прекъсвам всички връзки с тъмните сили и насочвам и преднастройвам каналите си за енергообмен информация само единствено от първоизточника, отговорен за съществуването на всичко, и възстановявам изцяло връзките с божественото и дяволическото дърво, като затварям изцяло вратата на злото за мен и всички мои близки. Анулирам всички договорености с всички сили и енергии, различни от първоизточника и недобронамерени към мен и човечеството. Анулирам всички енергийни програми и заблуди, натрапени ми по един или друг начин от силите на мрака и вратата на злото. От този миг насетне аз ще имам връзка само с първоизточника и ще получавам енергия, знание, информация само от него, от божественото и дяволическото дърво. Ин и Ян, Висшия съд, инквизицията. Активирам възстановяването на изначалната ми матрица и пълното освобождаване от зловредни програми и същности. Активирам дадената ми по право изначална защита срещу повторни посегателства, срещу моето аз съм съзнание. От този миг насетне приемам да вибрирам с вибрацията на първоизточника и да бъда изцяло под негова закрила и защита, както аз, така и моите близки. Така да бъде, така ще бъде. Божията благодат, това е Божията благословия. Приемам Божията благодат в сърцето и душата си. Приех я.
Приемам Божията благодат във всичките си тела. Приех я. Приемам Божията благодат във всички сфери на живота и съдбата си. Приех я. Приемам Божията благодат в служенето на душата си на всички нива. Приех я. Приемам Божията благодат във всички сфери на енергийното ми захранване от Вселената и духовното ми израстване. Приех я. Приемам Божията благодат в служенето ми на Бога, на човечеството, на Вселената и за службата ми единствено и само за общото ни благо. Истина. Приех я. Аз от днес избрах и приех да бъда дете на светлината, приех Бог в мен. Отказвам се от егото си всички мои вредни привички. С помощта на Бог и висшите сили на светлината, на божественото и дяволическото дърво и силата на Инь и Ян, аз се освобождавам от всички договори, свързващи ме и обвързващи ме с силите на мрака и вратата на злото. Отказах се, свободен съм. Отворен съм за изобилието на цялата Вселена и от днес денят ми ще минава в изпълнение на Божията воля и на силата на моята душа. Амин. Да бъде светлина, да бъде светлина, да бъдем светлина и любов. Истина. И сега прилагаме практика за освобождение на живота ни от всички натрапени недоговорености, които изчерпват енергията на душите ни. Аз, кажете своето име, роден на дата и година, в държава, град. Анулирам всички споразумения, обвързващи душата ми с цел кражбата на душевната ми енергия от измами, недобронамерени същества и същности. Анулирам всички споразумения за изживяване на трудности и бедност, на всякакви ограничения, на лошо здраве, на лоши отношения, на финансови трудности, семейни неразбирателства и на всички други негативни събития, които изчерпват енергията ми. Аз съм свободен, аз съм аз. Усилвам връзката си с вътрешния си аз и от днес насетне той ще бъде мой пътеводител в духовният ми и земният ми път. От днес насетне прекъсвам връзката си с нисшия астрал и всичко свързано с него и ще получавам енергия и информация само от чистия космос, от Създателя ни и съществата около него, които са добронамерени към мен. Аз не съм жертва, Бог не наказва. Аз съм дете на любовта. Аз съм любовта, всички ние сме любовта. Така да бъде. Амин. Аз, кажете своето име, родена на, в държава, град. Заявявам тук и сега, че избирам да приложа системата за самоизчистване и самовъзстановяване, която е кодирана в душата ми. Възстановявам божествената си матрица, анулирам всички спогодби, споразумения и договори на душата ми с всички същества и същности, които не са искрени и добронамерени към мен. Анулирам и всякакви споразумения и договори за възприемане на реалността в полярности. Заявявам, че желая да ми бъде върната всичката открадната си измама душевна енергия от същества и същности, както и всичките ми блага. Тази енергия е моя, искам обратно, искам да ми бъде върната. Тези блага са мои, искам си ги обратно да ми бъдат върнати. Унищожавам всички влияния и зависимости от покварения Демиург и от сега насетне аз съм свободен в цялата си цялост, завършеност и съвършенство. Аз съм дете на Вселената и от тук насетне съдбата ми ще върви в изпълнението на Божията воля, на истинския Творец и на силата на моята душа. Амин. Това важи и за всички мои близки. Кажете имената на своите близки хора. И сега активирам силите на благополучието. Изток, сила, лелядаш Бог. Със силата на тези руни отварям, изпълвам и разширявам своят финансов канал. Кажете своето име и имената на близките. Всички руни работят без никаква вреда за нас, нашето имущество и нашите близки и домашни любимци. Сила, радуга, сила. От ветер, пирун, сила, радуга, сила. Както орелът високо лети и всичко постига, така и аз, кажете своето име и имената на близките си. Високо лети, всичко постигам. Радвам се на богатство, успех и чест, високо обществено положение. Програмата работи без никаква вреда за мен, моите близки, нашето имущество и домашни любимци. Истина, заклето благодаря
и работи до пълното изпълнение на поставените задачи, след което се освобождава с любов и благодарност. Алтаир, Биригиня, Даш, Бог, Радуга. С силата на тези руни увенчавам с успех всички свои дела, проекти и начинания. Кажете своето име, имената на своите близки. Руните работят без вреда. Никаква вреда за нас и нашите близки, нашето имущество и нашите домашни животни. Щях да кажа любовници, така че ритуала за любов работи яко вече. Нищо е за любовниците. Активирам високи постоянни доходи. Кажете минималния доход, който искате на месец, като не бъдете скромни, сложете по 4-5 нули отзад. Работи до пълното изпълнение на поставената пред него задача, като всеки изминал ден осигурява и привлича високи доходи. Изток, сила, Радуга, Дъжбог. Със силата на тези руни отварям, разширявам, изпълвам с финансови потоци своят финансов канал. Кажете своите имена и имената на близките. Работи до пълното изпълнение на поставените задачи, като всеки ден, със всеки изминал ден привлича блага, изобилие, високи доходи, финанси, разширява нашите финансови канали и работи без никаква вреда за нас и нашите близки, имущество и домашни любимци. Каналите работят до пълното изпълнение на поставените при тях задачи, след което тези, които трябва, ще се освобождават с любов и благодарност, а останалите остават като непробиваема, много силна и агресивна защита. Истина заклето, благодаря. Този ритуал за тези, които са си поизчистили, ще започне да работи още от първия път, като са го гледали. Тези, които имат нужда от изчистване, горе-долу 7 дена се гледа. Тези, които са много зле, трябва да го гледат колкото се може повече пъти. Можете и да спите на него. Като сте го гледали един път, го гледате оттам нататък на плейлиста и неосъзнато може да се гледа и без звук. Всички плейлисти работят и без звук. Като можете да си пускате плейлистите, когато сте на работа или когато трябва да вършите друга работа, плейлистите работят без звук и казвате така: тази плейлиста работя за мен, изброявате своите близки и отивате да си вършите работата. И така можете да работите. Аз, например, имам стари телефони, някои хора имат лаптопи, отварят по няколко прозореца и се чистят докато работят, спят, учат и прочее. Така че действайте смело. Това беше от мен за сега. Пожелавам на всички високи доходи, сбъднати мечти, сватби, замъци, коли и богатство и всевъзможни благини за нас, докато сме живи до дълбоки старини. Истина заклето. Благодаря. Чао, чао!